Предлагаме за продажба двустаен апартамент в уникален жилищен комплекс на първа линия море в Свети Влас. Апартаментът е с площ от 64 квадратни метра на първи етаж. Състои се от всекидневна с кухненска част. Напълно оборудван. Жилището е светло и уютно, с източно изложение. Широка тераса с излъз от двете стаи и приятен изглед към басейн и красиво озеленяване. Спалня, баня с тоалетна. Комплексът е разположен на първа линия море и е идеален както за инвестиция, така и за постоянно живеене. Комплексът има следните удобства. 30-метров плувен басейн, разположен в центъра на чудесно подреден просторен двор, детски басейн, фитнес, стая за масажи, уютен ресторант с лятна тераса, тенис корт, футболно игрище, детски площадки и много други. При интерес свържете се с нас на посоченият номер и адрес.